Кога ще качваш на нещо към нож? Къде от нещо към нож? Ето го! От нещо към нож! Айде! Готово! Трети епизод! Let's fucking go! Та... Не, сериозно, трябва да разберете, че тази поредица е един вид по-трудна за едитване от всичко до сега, което съм правил. Така че не винаги ще имам време да... Нали, да едитвам такива простоти като от нищо към нощ, но ще се пробвам да съм максимално активен с това. Като се надявам вече да има един път в седмицата поне. Поне един път в седмицата да има от нищо към нощ. Ако не е един път в месеца, както и да е та. Неля път останахме с Desert Eagle Conspiracy Minimal Art, който струваше 3.15, нали, тогава на времето. Набързо да кажа, че ако не знаете какво е от нищо към нощ, това поредица, в която разменям ефтини CSGO оръжия или скинове по-скоро за по-скъпи скинове и евентуално ще размера скъпо оръжие за нож, което е главната цел. И да, така от нищо буквално почнах и сега стигаме до нещо. Та, отново миналия път оставахме с Conspiracy Desert Eagle Minimal Wear, който тогава струваше 3.15. Цените между другото са се разменили доста, така че не искам в коментарите да, да правите някакви корекции и такива глупости. Та, да почваме. Значи, търсих който иска, нали, хубав дигъл и знаех, че веднага ще намеря човек, защото дигалите принципно бързо се купуват, разменят и така нататък. И намерих им печега, който имаше Галил Shattered Factory New, който беше 3.27, да, точно така, 3.27. И той се нави да го размени, но цивката ми потече, една секунда. Нали, нави се да го размени. И да, един вид бях с 12 цента напред и беше яко. След това имах един Factory New Галил, който, нали, Shattered 3.27, не знаех кой точно иска Галил и дали изобщо се взима толкова много Галил. Но обаче намерих някой, който би, нали, искаше да има Галил Факторин там, Шатърт. Той искаше сървър, само му пробутах Шатърта. И го размених за Калашник First Class Field Tested, който беше 3.40 и бях с 13 цента напред този път. И всичко беше, нали, всичко беше по план, това онова и знаех какво друго да взема. Защото исках цетка Виктория. Това е още преди да нърфнат цетката, така че преди 100 години, преди да нърфнат цетката и да добавят гадната анимация и после да оправят, па, да, както и да. Та, исках цетка Виктория и намерих печега, който имаше Minimal Wear цетка Виктория, която струваше 3.50 на времето. Той се огласи за калашника ми, направихме трейда и бях с 10 цента напред, но след трейда, на другия ден, нали, разбрахме, че се нърфна цетката. И цената спадна драстично и бях с 12 цента назад, тъй като цената беше спаднала до 3.19 и като цяло беше много тъпо. Чуди се за какво да размена цетката, защото никой не използваше вече цетката и затова да знаех, че трябваше бързо да пробутам и намерих един печага, който имаше Minimal Wear AWP P2 и просто колекционираше, нали, този вид пистолет и му я пробутах. АВП P2 просто ще 3.22, цетката ми 3.19, 3 цента, са си 3 цента самия, но... след това исках да съм още на вълна калашник, защото знаех, че калашниците се купуват бързо и, нали, разменят бързо. Затова направих, нали, един от най-известните трейдове, АВП за калашник. И дадех P2 първи Minimal Wear за калашник First Class Battlescar този път, с Nefield Tested и... Кой знае колко, Battlescar-та струваше 3.25 с отново 3 цента по-скъп от АП-то ми, но както и да не казваш, ще са според мен е много по-на оферта за взимане от АВП-та. Тъпо беше, защото калашника след това спадна доста Battlescar First Class, защото имаше един печален ботъм, нали, селваше много и ми беше много кадно. Ако не знаете какво е ботъм сел, това е, нали, лоубол един вид. Да кажем, че има АВП да струва 10 евро и някакъв да го пусне за 8. Това е low ball или bottom sale. Един вид то пич го беше пуснал много ниско и бях с 21 цента назад, сметнах.
И после цената се мени още и още и накрая калашника ми стана 3,4. 3 евро и 4 цента. И на мен ми беше супер тъпо. И се чудех вече какво да взимам, защото да разглеждах оръжията и нищо не ми харесваше. Имах един много тъп батл скарт калашник и... Кога ще се пробвам за някакъв пистолет и намерих 5.7 Foulplay, който беше 3.11, field tested, не фактурно, и успях да го размена. И си бях с 6 цента напреде. Пак ми потече сивката. Да, малко съм болен. Сега, Foulplay 5.7, знаеш, че това няма да се свали, но... викам, ще се пробвам с още една цетка Виктория, тъй като беше... Това беше единственото нещо, което не беше сувенир в този кръг оръжие. На тази цена, говоря. И тренах за цетка сувенир. Цетка Виктория Field Tested, където беше 3.16 и бях с 5 цента напреде. Нали, след това на същия ден бързо намерих един пичага. Нали, бързо трябваше да махна цетката. И намерих печага, който всъщност трейдваше Glock Water Elemental Battles Card, който беше 3.22 и се нави. Добавих му... Нищо не му добавих. Абсолютно нищо не му добавих. Нави се просто е така. Да, не беше тоя пиджат, му добавих. На другия добавих, да. Та... Нали, нави се, бях с 6 цента напред. Имах един Glock, който беше... Нали, сравнително добър. И доста хора имаха интерес в Water Elemental Glock, макар че Battlescar, той Battlescar ти скажа добре. Да, са търсех да скоча много надалече, за да мога да върна поне малко. И иска да си взема MK Guardian Field Test, тъй като беше на горе-долу добра цена, 3.41. За толкова тренах, намерих печага, който беше, нали, който се нави, обаче му каза да му добавя нещо, аз му добавих една Huntsman кутия, която струваше... на времето 10 цента. Той се нави и един вид не съм се перцах, в смисъл. Да, един вид му давах 3.32, а той ми даваше 3.41. Така че, обаче не смятаме кути, нали, разбрахме се, така че 19 цента напред е екстра. След това видях, че дигерите много хора почнаха да го трейдват, защото виждам в CSGO да начало става. Тогава. И реших да си взема още един дигъл, трейнах емката ми Guardian Field Tested за Desert Eagle Conspiracy Factory New, който беше 3.46, 5 цента направим, а 5 цента са 5 цента, пак има голяма разлика. И веднага намерих пичага, който даваше USP Stainless Well-Worn с Tatrak, който беше 3.60. И му го тренах на него, добавих му и една Huntsman кутия и една Summer of... Summer, там, кутийка, тази зелената, гадната, като никой не си е купил. И да, той се нови, бях с 14 цента напред, горе-долу се оправих, горе-долу си стъпих на краката тогава. И исках да фана още нещо в Tatrak, затова реших да си взема една P90-ка Trigon с Tatrak. Разбира се, Battles Card, защото Well-Worn е доста по-скъпа. И търсех в CSGO Launch, всъщност ми отне няколко дни, за да намеря кой да ми направи този трейд. Но се намери един пичага от Русия, голям пичага, нали, лахме си с него за музика, за аниме и такива глупости. И да, той, нали, нависе на трейда. И P90-ката му беше 3.68 и USP-то ми 3.68 цента напред екстра. И сега имах една StarTrak P90-ка Trigon Battles Card, която струваше 3.68. Следващия клип би трябвало да излезе на 27-ми, другата седмица. Така че ето го и това. И да, много добре, че гледахте. Аз бях Sparkoil и ако ви е харесало, може да ударите по на харесване. Между другото, много ви благодаря, че повечето от вас харесате тази парица, нали, наистина го оценявам, защото отнема, нали, както казах, много труд, време и така нататък. И да, ще се постара другата седмица да има епизод, но за сега това беше. До чуване!